Плажовете са готови. Така, знаете, че имаме връзка и с колегите. Абсолютно всички плажове са подготвени и идеално подравнени, обезпаразитени. Осигурено е водното спасяване, медицинското обслужване на плажа и в събота на 1 юни чакаме с нетърпение да посрещнем нашите летовници и да покажем в крайна сметка високото ниво на продукта, който предлагаме. Цената на услугата конкретно на този плаж за това лято ще е 8 лева, на Созопол централен е 7 лева, Поморие 7 лева, Несебър е на 8 лева и плажът Слънчев бряг са 10 лева. Т.е. цените се запазват от миналия сезон. Ще по новата наредба, която реално трябваше да влезе от 1 юни, с това изискване реално на около 5 поста да има по един лекар, това нещо просто наистина е неизпълнимо. Имайте в предвид, че аз занимавам с плажа може би около 15 години вече и навсякъде до сега, реално на всеки, на по-малките плажове, знаете, че с медицински пунктове, на по-големите с реанимационни пунктове. И съответно, ако са над 2000 метра, има и мобилен реанимационен екип допълнително. Тоест, от практиката това е абсолютно достатъчно и покрива нуждите на всеки един плаж. И това нещо с тази промяна, с това натрупване, така ако мога да се изразя на лекари, на всеки 5 поста реално да има един лекар, пак казах, първо е неизпълнимо, защото знаете, че в България липсата на кадри в момента, недостигът е огромен, особено на квалифициран персонал, високо квалифициран, както са лекарите. И лекари-реаниматори в България, така доколкото аз имам информация, има около 400 човека. Сметнете на всеки един плаж, ако трябва да има през 5 поста такъв лекар, т.е. ние горе-долу около 150 до 200 лекара трябва лятото да работят по плажовете, а пък в болничните заведения, те няма как да останат без лекари и това пак, както казах и преди малко, просто е абсурдно неизпълнимо.